Първо участие за годината на Станимира Бакърджиева. Добре дошла в нашето студио. Честита да ти е и дай Боже много нови успехи. Благодаря. Честита и на вас, и на всички радиослушатели. Здраве, късмет, повече радостни мигове в живота и успех във всички начинания. Започваме с това, какво се случва в регионална библиотека Любен Каравелов сега, през януари, и то в първата част на месеца. Да, в първата част на месеца, както винаги, имаме много разнообразни и интересни събития. В момента в Русенската библиотека може да се разгледа изложбата Българското комиксово изкуство. Това е една съвместна инициатива на Музея на комикса в Русе, библиотеката и Община Русе. В тази изложба ние показваме личната колекция на един от, така мога да кажа, най-големите колекционери на комикс издания в България. Това е русенецът Стоян Стоянов. Всъщност негова е идеята за създаване на музей на комикса, който все още е виртуален, а не реален. Дай Боже тази негова идея да се създаде такъв истински музей на комикса да се осъществи. Това, което предстои в най-близък план през тази седмица, е представянето на една електронна книга. Книгата се нарича Ясновидката, авторката е Нели Цветкова. Тя живее и работи в град Борово от години. Книгата ѝ е насочена към жените, женската тема, също така и темата за ясновидството. За кога е това представяне? Представянето е на 10 януари, този петък, от 17:30 часа. Както винаги в фоайето на втория етаж. Да, в библиотеката. Това, което предстои през идващата седмица, е една изложба за Димитър Добрев, известният редактор, общественик и писател. Ние отбелязваме 110 години от неговото рождение. В експозицията ни ще покажем доста ценни издания, които притежава Русенската библиотека, негово творчество, материали за живота и дейността му. Изложбата ще бъде подредена и може да се види от русенци от 15 до 31 януари. На 16 януари ние представяме една уникална двустранна книга на издателство Астарта. Първият биограф на Апостола е едното заглавие, включено в изданието. Автори са Иван Стоянов и Ружа Симеонова, а второто издание, втората книга, включена в изданието, е първият уредник на Музея на Апостола от Дора Чаушева. Това уникално издание ще бъде представено от един от авторите, професор Иван Стоянов, който ще представи книгата, както казах, на 16 януари. Часът е 17:30. На 18 януари за трети пореден път Русенската библиотека е домакин на ученическо първенство по шахмат. Това е една съвместна инициатива на библиотеката и управителния съвет на шахматният клуб Дунав. Събитието ще започне в 9:30 часа. Подробности за регламента на участие ще има на уеб страница на библиотеката и във Фейсбук страницата също. Продължаваме в периода от 20 до 22 януари по инициатива на Национално движение Русофили и Русенската библиотека. Ние ще организираме няколко срещи на деца от няколко детски градини в Русе и начални паралелки от няколко русенски училища. Срещи по повод 110 годишнината от рождението на Аркадий Гайдар, един малко позабравен руски детски писател. Наши колеги от детски отдел ще четат пред децата откъси от негови популярни книги. Между тях са, ние помним тези издания, Чук и Геки, Тимур и неговата команда. Да. Идеята е така да се популяризира руският език и руската култура. На 23 януари е поредната среща и първата за тази година среща на Клуб Здраве. Темата е холистично здраве, като гост-лектор сме поканили хомеопата доктор Георги Хаджиев. Срещата е от 17:30 часа. Добре, това са така само обявени нещата от афиша за януари. Аз предлагам да приключим днес до тук, а пък вече ще говорим обстойно за всяко събитие преди неговото случване. Благодаря.